Здравейте! Казвам се Анелия Мартинчева, художник-график съм. Живея и творя в град Велико Търново. Искам да ви представя творбата, с която спечелих номинация в първото издание на международния конкурс Homemade Choice, категория Ан Брунте. Вдъхновението си получих, когато прочетох автобиографията на писателката Ан Брунте. В моята творба Екслибрис Ан Брунте реших да ви представя нейният образ, така както аз го виждам, през моите очи. В моето изкуство винаги присъства символиката, затова реших в фона да изобразя книгите, които олицетворяват нейното творчество, розите, които са символ на нейната родна страна, и розовият цвят, който обединява идеологично и композиционно нейната творческа личност. Това е технологичният процес, който следвах. В моето изкуство никога не завършвам първоначалните си проекти до край. Предпочитам да създавам творбата си в процеса на работа, в момента, когато гравирам плочата.